Privileg по традиция ни представя по минимум един нов таблет за всеки сезон. Лято е, пълно е с отпуски, а интернет свързаността вече ни липсва дори на плажа. По този повод решихме да ви покажем в това видео ревю едно отпускарско предложение – MID 7G. За дизайна няма какво ново да се каже. Таблетът е решен изцяло в стила на предшествениците си. Правилна, наподобяваща стила на Apple форма с заоблени ъгли и скосена периферия. Преобладаващият материал е пластмасата с балансирана обработка. Трябва да отбележим, че тя е много потътлива от към цапане с мазни пръсти, но в един момент това ще спре да ви прави впечатление. Като размери платформата, тежаща 324 грама, е широка 194 мм на 120 мм височина и дебелина от едва 8 мм в най-тънката си точка. За работа с една ръка, MID 7G не е особено удобен, но хванете ли го с две ръце, теста ни показва, че разстоянието до всяка команда или буква на клавиатурата е, както се казва, на едно протягане на пръста. Дисплеят е капацитивен тъчскрин с диагонал от 7 инча и резолюция 800 към 480 пиксела. Той има 5-точков мултитъч и използва LED технология. Така цветовете са живи и наситени. Лек проблем е работата при пряка слънчева светлина, но на фона на всички останали плюсове той остава почти незабележим. Основната камера е една и се намира над дисплея. Тя снима с VGA качество. По периферията разкриваме мини USB версия 2.0, мини HDMI 1.4 и 3.5 мм аудио жак. DC-in е зареждащият порт. Слота за карта памет е microSD и разпознава всички по-разпространени формати. Wi-Fi е стандарт 802.11. За съжаление нямаме 3G, но за сметка на това се поддържат външни USB 3G адаптери, съвместими с WCDMA донгали на Huawei и ZTE. Процесорът, който Privileg са използвали, е Cortex A8 с 1 GHz. Рампамета е 1 GB DDR3, а вграденото пространство 8 GB NAND Flash. Той обаче може да нарасне посредством споменатия слот за microSD карти памет с до 32 гигабайта. За видеото партнира процесор Mali 400 с 400 МГц. Операционната система, която движи всичко това, е Android версия 4.0.3 Ice Cream Sandwich. MID 7G се захранва посредством литиево-ионна батерия с заряд от 3000 мАч. С тях таблета с цена от около 220 лева издържа на 5 часа възпроизвеждане на видео или 72 часа в режим на готовност.